Здравейте! Това е първият ми клип в моя профил. Ще играем Plant vs Zombies. Така. Почвам с профил Super Gamer TV. Окей. Ето за какво става предвид. Има предвид за растения, които се бият срещу зомбита. Някакви растения там. Така. Ще мина едно на едно и едно на две. Така. Ето тук трябва да съдим. Nicely done. Събирам тези слънца, тук ги пише. Така. Don't the zombies reach your... Окей, значи те вече следват, ето. Това е още лесно, аз съм превъртал 2 пъти играта. Хайде. Те струват 100 слънца тези. Ако може малко по-бързичко да идват, да, финал вейв. Окей. Това. Кога ще свърши? Next level, цъкваме. Ще мине това ниво. Аз конвертирам с Fox Video конвертор. Така, тези ни произвеждат слънца. Аз правя 2 реда. В началото правя 2 реда от тях. Оп, извинете. Така. Вече ще дойде, може би, първото зомби, да. Тук слагам, ако се питате защото тук ще сложа още по един ред. Мишката колко съм е тръшкал земята. Така, дойде тук зомбито. Ето тук този флаг показва, че ще идва навалица от зомбита, т.е. много зомбита, за нея трябва да сме много добре подготвени. Т.е. една вълна. Окей. За да по-лесно ще направя 2 реда, защото, нали, казах, трябва да сме много добре подготвени за нашата първа вълна. Тук. Сега тук трябва горе. Ще е хубаво това вече да идва вълната, защото да не стане много голям клипа. Окей, хубаво е в Zombies Europaging. А сега да ви видим как ще ме подразниш само. Така. Айде. Черри бомб. Ще го покажа в следващия клип. Довиждане следващия път.